Съдия Пурнаджиева и след нея вие, след това последно много кратко вие. Наистина ще бъда много кратка и не по текстовете, а обращение към народните представители. Един човек, който ежедневно се занимава или с разрешаване на правни спорове, или с администриране и образуването на такива. Уважаеми колеги юристи, уважаеми народни представители, когато влезем в условията на свръхрегулация, всеки един случай, който излиза извън регулирания, създава предпоставка да търсим основание да бъде уреден по съдебен път. Както много добре знаете, каква беше причината за приемане на 127 от сега действащия Семеен кодекс. Защото съда каза, не са уредени едни отношения и търси начин да избяга от регулацията. Само че, когато дадем конкретна регулация на конкретния случай, отново се получава друг случай, за който отново трябва да се намери изключението. Моля ви, имайте го предвид. Благодаря.